Да, направо. Ето ги. За да хванеш така панорамата на заден си. Страшни са. Моята беше някаква бяло-розова такава. Нещо е такова беше. Това свят. Обаче, ти казвам, 3-4 години, по цяла година се теша, аз не какво беше това да теша. Аз не може да си завъда едно такова. Как те завъжда това? Или кое е това изобщо? Елена, ти знаеш ли това какво е? Тотално и мислех една от къщи да го пренеса в това, защото из къщи имам доста. А в момента се радваме на една циклама. Имаме една циклама, която ще стика до бях. Според мен най-важното е да й се оцели мястото. Значи на Данията най-важното е... ето го бе. Не е също. Галтерията. Там пишеше друго за подобие. То друго. Гледай, много да хубави. Това какво е тук? Цветя, опадали цветове. Моята беше така, ама то не беше съвтечно. И беше в една малка мини хартия. Такива гигантски лица, а същевременно е дребен. Нали? Иначе там просто не е дребен. Ама да си обясня. Пак ще гледаме. Много красиво. А тя обича слънце. Що ми купиш едно такова? Виж колко е красиво. Що ми вземе на мама? Сигурно не е виждал. Що ми купиш едно такова от 4 крека? Виж колко е на мама. Ми да, така и така. Ти дошъл, макар че тя мама сигурно ти купила това. Ако харесаш, пък нещо друго. Няма да дам 6 лева.